Здравейте, ученици! Започваме раздел номер 4. Раздел номер 4 разглежда формите в изкуството, като обем, пространство, светлина и сянка. Първият урок в този раздел, който ще разгледаме, е форми и цветове в природата и в изкуството. В този урок ще научите какви особености имат формите и цветовете в природата и в изкуството и как художествено да ги пресъздавате. А също така ще научите и какво представлява пластичната форма в творби на изобразителното изкуство. Обемът, пространството, светлината и сянката, както и начините за тяхното изобразяване, имат важно значение при създаване на изображения по наблюдения, памет и въображение. Проучването и претворяването на форми от природата и изкуството се основават на знания за формите, пространството и светлосянката. Всяка форма има определен строеж. Той включва елементи на формата и тяхната взаимна връзка. Повърхностите на формите са зависими от строежа, т.е. тяхната структура, а също така и от материалността, т.е. от веществеността им. В изобразителното изкуство се използват различни начини за изграждане на формата. В живописта и в графиката формите се изобразяват върху равнина чрез рисунки, картини и графични творби. Използват се следните начини за изобразяване: плоскостно, с обемна моделировка чрез светлосянка, с обобщени линии или с повече детайли, видоизменени. Плоскостното изобразяване на форми се осъществява чрез линеарна рисунка или чрез петна, т.е. силуети. При обемното изграждане на форми върху равнина се създава илюзия за обем чрез светлосянката, положението им в пространството и цветовете. Пластичната форма в изобразителното изкуство създава усещане за обем и материалност на формите. В кръглата скулптура формите се моделират обемно, а при релефа формите се изграждат върху плоскост. Знаеме, че релефът може да бъде изпъкнат, което наричаме барелеф или орелеф. Също така релефите може да бъде вдлъбнат, познатни като контрарелеф. Обектите в природата и в заобикалящата среда имат собствени, т.е. локални цветове. Усещането за цвят е свързано с наличието на светлина. Когато светлината преминава през прозрачна среда с различен състав – въздух, стъкло, вода и други, или пък попада върху различни повърхности на форми, гладки или пък грапави, тя се отразява по различен начин. Това поражда голямо разнообразие на цветове и форми при възприемането им. Цветовете в природата и в изкуството имат емоционално въздействие. Те предизвикват различни чувства или пък настроения. При изобразяване на обекти може да бъдат отразени както техните реални, действителни цветове, така и те да бъдат променени чрез използване на съчетания от контрастни или близки, тъмни или светли цветове. При рисуване с цветове може да се използват различни начини: плоскостно, обемно изграждане на рисунката с цветни линии и петна. При обемно изграждане на рисунката с цветове се използват различаващи се по осветеност цветни линии и петна. Художниците изобразяват богатството и многообразието на форми и цветове по различни начини. Реалистично, т.е. природонаподобяващо, чрез промяна, т.е. чрез деформация, чрез стилизиране, чрез обобщаване, чрез комбиниране, чрез видоизменяне и други. След като разгледахме формите и цветовете в природата и как те се изобразяват в изкуството, нека да преминем към творческа задача. Изберете един от начините за цветно изграждане на обемни форми, които разгледахме, и създайте собствена рисунка. Можете да направите натюрморт, пейзаж, портрет, фигурална композиция, геометрична фигурална композиция или каквото ви хрумне. Вашата рисунка може да бъде реалистична, т.е. да наподобява природата, да е деформирана, да е стилизирана, да е с обобщени линии,
да е комбинирана с различни техники. Материалът и техниката, която ще използвате, са по избор. Може да използвате цветни моливи, бои, които да са водни, или пък темперни, също така и акрилни. Можете да използвате и дигитална технология, можете да използвате пастели. Каквото искате. С това днешният урок приключи. Благодаря ви за вниманието.